Днес ще ви разкажа за операциите на гърдите и абдоминопластиката, стягане на корема. Гръдната тъкан при жените се развива с настъпването на пубертета и този процес продължава приблизително до 18 или 20 години. Гръдната тъкан се променя с напълняване и отслабване, с генетичната структура на човека и с бременностите. При някои жени гръдната тъкан е по-голяма отколкото е необходимо. Това влияе на външния вид и води до здравословни проблеми. В областта на врата и раменете се появяват болки, които могат да доведат до образуване на дискова херния. При презрамките на сутиена се появяват вдлъбнатини. През лятото под гърдите възникват други проблеми, като подсичания. Когато пациентите се обърнат към нас, след като се направи необходимият физически преглед и ехография, обясняваме подробно на пациента процеса, свързан с операцията. Операцията на пациента продължава в зависимост от случая между 4 и 6 часа. Операцията се извършва под обща анестезия. В следоперативния период препоръчваме да използва този курсет в продължение на 2 месеца. През този двумесечен период отново препоръчваме да избягва тежка физическа работа, интензивни спортове и да не вдига много тежки предмети.